обикновено и толкова незаменимо. Тя е в реките, в моретата, в дъжда, дори в самите нас. Днес, Деня на водата, е време да се замислим колко важна е тя. Всеки участник ще ви го докаже с една рисунка или с едно изречение, изспорени с толкова много смисъл. Капка по капка бъдещето ни зависи от всяка една. Водата не е просто ресурс, тя е живот около нас. Водата няма гори, няма реки и няма нас. Всяка капка е важна, нека не я хабим. Водата е най-ценният ресурс на Земята. Всяка капка, която пестим и опазваме, е стъпка към по-добро бъдеще. Чиста вода, здраво бъдеще. Без вода животът, както го познаваме, би бил невъзможен. Реките са вените на земята, не ги остави да пресъхнат. Земята жадува грижа, както ние жадуваме вода. Днес капка, утре океан, пестенето на вода започва от нас. Нека пазим водата чиста, за да останем чисти и ние. Водата е най-ценният дар на природата. Тя е в основата на всяко едно живо същество, от най-малките микроорганизми до най-големите екосистеми. Да я пазим означава да се грижим за бъдещето на планетата и за всички нейни обитатели. Замърсяването на водите е проблем не само за нас хората, но и за морските обитатели. За отглеждането на 1 кг пшеница са нужни около 1000-1500 литра вода. Водата не е необходима за самия живот, тя е самия живот. Всяка капка е ценна. Всяко действие има значение. Нека не забравяме, водата е живот. И зависи от нас да я опазим. Честит световен ден на водата!